Здравейте, приятели! Добър вечер! Радвам се да ви видя. Днес ще си поговорим на една много интересна, революционна тема и по-точно изкуственият интелект. И всъщност революционната роля на изкуствения интелект в процеса на създаване на съдържание. Така, искам да попитам, който гледа на живо, моля да напише, че гледа на живо, който след време ще гледа, след това ще гледа на запис. Нека да коментира с думичката запис. Просто искам да преценя дали този час в 7 часа вечер е удобен и да видя дали повечето хора гледат на живо или гледат на запис. Затова молбата ми е в началото просто запишете гледам на живо или гледам на запис, като коментар под това видео. Така, какво ще направим днес? Ще споделя с вас как изкуственият интелект може да ви помогне да създавате текстове много по-бързо, много по-ефективно, да ви спестява време, как може да ви дава нови идеи и вдъхновение за съдържание, което ще ви помогне да си откроите от този океан от хора, които публикуват в социалните медии. Също така, изкуственият интелект може да ви помогне да подобрите граматиката на вашия текст, стила, качеството му. Ще ви го покажа на живо как става. Ще може да видите буквално за минутки как изкуственият интелект генерира това съдържание. Този вебинар тази вечер е подходящ за тези от вас, на които писането и постовете и така текстовите им отнема много време. Подходящ и за хора, които като цяло не умеят да пишат, биха искали помощ, имат нужда от помощ в това да пишат рекламни текстове за своите продукти, за своите услуги. Този вебинар е подходящ за хора, които по принцип обичат да пишат, но пък се чувстват така изчерпани на идеи, нямат муза. Много хора така са ми споделяли. Аз толкова много неща публикувах, че вече не знам какво да публикувам. Ето с изкуствения интелект този проблем ще бъде решен. И този вебинар е подходящ за хора, които искат да са в крак с модерните технологии. И независимо дали имате свой бизнес, дали списвате просто блог или искате вашите профили да се открояват, този вебинар ще ви даде необходимите прозрения, ще достигнете до прозрение, ще ви даде необходимите знания. И между другото, анонса към този вебинар, който съм написала, който след това може отново да погледнете, е написан с изкуствен интелект. На места го така дооформих, подобрих, ще обясня защо се налага това дооформяне, това подобряване. Вебинарът ще продължи около 1 час. Накрая ще имате възможност за въпроси и предлагам да започваме. Здравейте, да, някой гледа на живо, друг гледа на запис. Тъй като нови хора се включват, ще помоля отново, ще задам този въпрос няколко пъти по време на вебинара. Моля, пишете на запис ли гледате или на живо, за да знам след това, за да знаем с Ели по повод с която поддържаме тази група, да знаем дали този час е удобен за вас. Така, за тези, които така всъщност да сложа презентацията, изкуственият интелект в копирайтинга. За тези, които не ме познават, тъй като има нови членове в групата, накратичко да се представя: Ивелина Костадинова, лайф и кариерен коуч, и чрез коучинг помагам на жени да превърнат своята страст в успешна кариера или бизнес, като фокусът ми е върху вътрешната игра на бизнесът. Вътрешната игра, до която рано или късно достигаме, и вътрешната игра, това е усвояването преодоляването на ограничаващи вярвания, това е усвояването на, как да го нарека,
идеята да работим в синхрон със своите ценности, да имаме дългосрочна визия и да сме се фокусирали върху тази дългосрочна визия. Така че това, което правя аз, помагам ви да усъвършенствате вътрешната игра на бизнеса. Така, и да пристъпим към първата част на нашият вебинар. Изкуственият интелект в помощ на бизнеса. Изкуственият интелект в много сфери от бизнеса може да ни бъде полезен. И ето тук съм дала примери как, примерно, изкуственият интелект може да е полезен в дизайна. Т.е. той може да бъде помощник при създаване на графични дизайни, на лого, на уебсайтове, дори интериор на дома. Ако преди сме плащали за изработка на лого, днес спокойно бихме могли с огромна лекота да си създадем своя лого. Изкуственият интелект ни помага и при обработката на видеа. Има инструменти, които могат да анализират, да редактират видеоклипове, автоматично да подобряват качеството на изображението, да изрязват ненужните сцени или да добавят специални ефекти. Изкуственият интелект е в помощ и при поддържането на социалните ни мрежи. Той ни помага да анализираме поведението на нашите последователи, на потребителите, да следим последните тенденции и предлага съдържание, което съответства на интересите на нашата аудитория. Това е толкова ценно. И като говорим за съдържание в социалните медии, което съответства на интересите на нашата аудитория, ние точно това ще правим в стартиращата след няколко дена бизнес програма "Аз съм легенда", в частта дигитален маркетинг. Точно това ще правим, ще създавате съдържание, което ви откроява от конкуренцията, и тук именно изкуственият интелект ще ви спести много ценно време. Изкуственият интелект и в копирайтинга, и в писането, това върху което всъщност ще се фокусираме тази вечер. Изкуственият интелект пише съдържание, копирайтинга пише съдържание. Ако човек е писател, изкуственият интелект ще му помогне да създава по-привлекателни текстове, без като му спестява време. Изкуственият интелект и представлява инструмент, който може да анализира големи обеми от данни, от информация и да ги синтезира, да ги обобщи. Това ще ви го демонстрирам тази вечер. Също така изкуственият интелект може да създава привлекателно съдържание, и което е много важно, пак казвам, ако искам да си откроим в дигиталния свят. Изкуственият интелект може да ни подсказва, когато става въпрос дали правилно граматически сме използвали даден стил, да генерира цели параграфи, цели глави, да генерира съдържание на книга, тествал го да ми напише книга, състави ми интродукцията, състави ми отделните глави на книгата, подзаглавия. Много неща могат да бъдат направени и е толкова завладяващо, толкова интересно. И спомням си, когато за първи път всъщност видях какъв текст за секунди се появява на екрана ми, изумлението беше наистина невероятно. Просто не можах да повярвам, че това е възможно. Ще го видите и вие. Ще се радвам, ако имате опит вече, достъп сте имали до различни програми, различни платформи, предлагащи изкуствен интелект. Споделете, напишете в чата. Така, преминаваме напред. Какво може да направи изкуственият интелект за нас? Използвала съм на английски AI, Artificial Intelligence, че е просто по-кратичко. И в целия свят тази абревиатура е известна. И когато в някоя платформа видите AI,
да знаете, че това е бутонче, откъдето може да имате достъп до изкуствен интелект. Вече на много места го виждам. Наскоро, преди 2 дена, разбрах, че в WhatsApp има опция за изкуствен интелект. Възползвах се. В WhatsApp имате право на 3 безплатни питанки, след това обаче вече е платено. Това, което ще ви покажа тази вечер, са 2 безплатни платформи, които могат да ви свършат много добра работа. Така, да се върнем към слайда. Какво може да направи изкуственият интелект за нас? Първо, може да ни, както съм написала, да генерира много бързо, буквално за секунди, да генерира текстове и да ни спестява ценно време. Съдържанието, което се създава, ще видите, то се случва буквално моментално. Също така, изкуственият интелект ни помага, когато сме се изчерпали на идеи, когато ни липсва вдъхновение, може да ни предложи нови идеи за съдържание, идеи, които ние сами дори не сме се сетили. И особено когато имаме нужда от свежи идеи, както казах, когато усещаме, че нямаме муза, просто даваме командата на изкуственият интелект и буквално съдържанието потича за секунди. Също така, изкуственият интелект може да ни помогне да подобрим качеството на вече нашия написан текст, да подобри граматиката, да подобри стила на нашия текст, може да открие грешки в правописа, може да предложи по-добри изрази, да ни помогне да избегнем повторения. Като цяло ни позволява да създадем по-професионално и по-качествено съдържание. Но имайте предвид, че на български все още не е така толкова, на български това съдържание, което генерираме, е превод от английски. Това е един от недостатъците. Ще го обясня, имам специален слайд, какви са недостатъците в крайна сметка на изкуственият интелект, но на английски, когато ползвам на английски, мога да кажа, че качеството е наистина много, много добро. Перфектно дори всъщност. Така също изкуственият интелект ни помага да създаваме текстове в различни стилове, в различни тоналности, от различни гледни точки. Тоест самият текст да има определен тон. Разглеждах днес една такава платформа и там можем да си изберем тона на нашия стил. Дали ще е корпоративен, дали ще е разговорен, дали ще да има чувство за хумор. Буквално да зададем тона и стила на нашия текст. Отново това ни помага да се адаптираме, да адаптираме нашето съдържание към нуждите и предпочитанията на нашата аудитория. Също изкуственият интелект ни помага да сканираме, да анализираме информация. Можем да въведем големи обеми от информация, включително разни научни статии, новини и да извлечем същината, да извлечем най-значимите данни и факти от този текст. Ще ви го покажа как просто въвеждам текста на една статия и давам командата обобщи съдържанието на тази статия. И буквално в един параграф ми дава едно много добро съдържание. Пробвала съм също така, въвеждам буквално само линка, URL-а на статия на английски и казвам, преведи ми тази статия на български. И получавам превода, без дори да отварям статията, но не всички платформи могат да правят това. Тази, която ще ви покажа днес, всъщност се тествах, тя може да го направи. Така. Сега, нека да не забравяме, че изкуственият интелект всъщност са инструменти, които са само така помощни инструменти. И тези текстове, които се генерират, трябва да преминат през нашата редакция, за да гарантираме качество и автентичност на съдържанието. И сега ще премина към
недостатъците, но преди това искам отново да попитам, който гледа на живо и който гледа на живо, моля да коментира с думичката гледам на живо, който след това ще гледа на запис, моля да запише на запис. Отново казвам, за да знаем дали този час е удобен и за бъдещи подобни събития на живо. Така, да се върнем към недостатъците. Липса на творчество и оригиналност. Все пак, нали, това е изкуствен интелект и няма как той да бъде толкова оригинален, колкото сме ние хората. Затова пак казвам, трябва да се проверява, особено на български, нали, трябва да се проверява, да се изчита внимателно текста и да се проверява, да се подобрява, искам да кажа. Защо? Защото на изкуствения интелект му липсва способността да се изразява творчески, да проявява оригиналност. В крайна сметка, изкуственият интелект оперира върху основата на съществуващи данни, това, което е било въведено. И на него не му е, не знам в мъжки или в женски род, но той не е в състояние да предложи нещо ново и нещо уникално. Само ние хората сме в състояние да предложим ново и уникално нещо. Изкуственият интелект може да прави грешки и да има неточности. В крайна сметка, да, това е инструмент. Може да има някакви фактически неточни изказвания. Защо? Защото информацията, която, нали, тегли, някои от инструментите теглят на база интернет, а не всичко в интернет е точно. Също така, изкуственият интелект все още има трудности с разбирането на сложни контексти, на нюансите в речта, на нюансите на думите. И за това понякога могат да дадат така неподходящ отговор. Също така, изкуственият интелект все още не може да предложи на 100% оригинален текст, уникален текст. А когато имаме блог и публикуваме статии, или пък имаме сайт, информацията, задължително е нашите статии да са оригинални. Защо? Защото когато не са търсачките, ще пенализират, ще накажат нашия блог с намаляване на ранкинга му, когато всъщност се засече плагиатство и ние сме в нарушение. И за това, пак казвам, генерираните текстове от изкуствения интелект трябва да се проверяват, да им предавате вашата си частичка от вас, за да сте сигурни, че съдържанието е оригинално, уникално, различно. Тествала съм го в 2 различни платформи да задам една и съща команда, един и същ въпрос да задам и отговорът на 2 отделни платформи са много подобни. Затова искам да кажа, че да, съдържанието все още на този етап не е на 100% уникално. Така че не разчитайте, че изкуственият интелект ще ви създаде на 100% уникална статия. И друг недостатък – липсата на емоционален интелект. Тези инструменти са насочени към обработване на информация и генериране на текст, но им липсва разбираемо емоционалният интелект. Те не могат, отново казвам, да разбират нюансите, не могат да разбират емоциите и няма как да ги изразят в текста. И затова, нали, на моменти текста може малко да изглежда неадекватен, но тук идва нашата работа, пак казвам, да вложим частичка от себе си. И на последно място за България става въпрос за съдържанието на български. Тук така съм се пошегувала, lost in translation, изгубен в превода. Това, което ще ви демонстрирам тази вечер, тези текстове, те автоматично биват превеждани от английски и на места, все пак изкуственият интелект няма как да знае чудатостите на нашия български език, така че на места, пак казвам,
се усеща и недобрия превод. Но въпреки всичко това ще видите, текстовете са невероятни. Така, предлагам всъщност вече да преминем към демонстрацията. На пазара има много платформи. Просто напишете най-добрите платформи за изкуствен интелект, за копирайтинг или за генериране и записане на текстове. Ще ви излязат много статии. Днес преглеждах такава статия на английски с 30 платформи, но ще ви покажа тези, с които вече аз имам опит, т.е. съм виждала как стават нещата. Ще ви покажа първата, сега ще ви демонстрирам, очаквам и вашето активно участие в момента. А за втората платформа, ChatGPT, която всъщност е вече, може би, най-известната и казват и най-добрата, ще помоля за помощ Ели Попова. Защо? Защото в държавата, в която живея, нямам достъп до тази платформа. Просто Египет отказва да даде достъп до тази платформа, затова няма как да ви демонстрирам на живо. Затова аз ще ви покажа с платформата По. Сега ще си споделя екрана и искам, докато го направя, който гледа на живо, хайде сега искам идеи от вас. Задайте някакъв въпрос, който аз ще копирам и ще поставя в полето за въпрос в тази платформа. Може да бъде някакъв въпрос във връзка с вашия бизнес, може да поискате да ви отговори на някакъв въпрос, може да поискате, преценете, решете какво ви вълнува, може да е в помощ с вашия бизнес. Така че аз отварям в момента платформата, споделям екрана и очаквам от вас да напишете задачки, които да дадем на тази платформа да го наречем да го дадем на него задачка. Така, сега ще си споделя екранът. Секунда. Така. Всъщност ще опитам, ще спра за малко, ще опитам само екрана с да споделя, за да мога да се връщам и да виждам чата. Да видим дали ще се получи, защото не ми дава опция да споделя само този екран, който ми трябва. Добре, ще се връщам към чата. Окей. Така, напишете ми, виждате ли моя екран? И тъй като съобщенията в чата се появяват малко по-бавно в платформата, докато напишете, докато предложите вие ваш въпрос, аз ще ви покажа как става обобщаването на статия. Тук някъде си бях сложила секунда един линк, който да поставя. Секунда, да го намеря. Да, но нещо. Добре.
Няма да го направя това. Ще взема линка от моя блог. Ще отида на моя блог и ще взема оттам статия. Чакам това време вие да напишете въпрос, някаква команда, някаква тема, която ви интересува и да демонстрираме как Пол ще ни даде отговор на въпроса. Хайде една статия за ограничаващите вярвания, когато става въпрос на тема нашето тяло. Сега ще копирам текста. Да. Така. Пишете ми, ще се върна да видя има ли. Да, вижда се. Добре, супер. Добре. Чакам да напишете вашите въпроси. В този момент поставям. Ето го. Какво се отваря, когато отворим по, ето го асистента. И просто тук на Start New Chat поставям, ще напиша така. Обобщи следния текст. Обобщи. Или напиши кратко обобщение на следния текст. Хайде така, напиши. Или предложи, няма значение. Напиши кратко обобщение на следния текст. И поставям текста така и с тази стрелкичка. Ето. Така. И сега няма да видим какво стана. Waiting. Оп, започна да пише. Нека да сляза долу. Ето. Ето го. Виждате го текста, който поставих горе. Всъщност, така колко беше така дълъг. Една статия от около 500 думи. Ето какво написа По. Текстът говори за важността на вярванията, които имаме за нашето тяло и как тези вярвания могат да ни пречат да живеем пълноценен живот. Авторът препоръчва да идентифицираме ограничаващи вярвания и да ги заменим с положителни, които ще ни помогнат да постигнем целите си. Също така се споменава, че работата с лайф коуч може да бъде полезна за тази цел. Няма никаква дори грешка в това така кратко обобщение. Вижте колко е интересно. Ще се върна да погледна има ли ваши въпроси. Така, ако няма, ще направя още една демонстрация. Хайде тогава да кажем на този асистент, напиши Facebook реклама, напиши Facebook реклама на обучение по лайф коучинг. Не съм го правила наистина. Видим какво ще се получи. Признавам, не съм го правила на обучение. Знам, че е така много обща тематиката. Може би мога да му задам и много по-конкретни, по-детайлен въпрос, но сега за целите на тази демонстрация само това ще направим. Напиши Facebook реклама на обучение по лайф коучинг. Хайде да видим, любопитна съм. Опа, защо тръгна на руски? Секунда. Стоп. Това ми се случва за първи път. Ще му напиша на български. Така. Всъщност може и да го оставя, да го пише на български и да му каже преведи на български. Това е другия вариант, но нищо. Напиши Facebook реклама на обучение по лайф коучинг на български. Език, за всеки случай. Ето тук с лайф коучинга се затруднява, защото на български наистина нямаме подходяща дума за превод.
И да видим какво ни е предложил. Значи, отворете нова глава в вашето, може би, житейско пътуване с нашето уникално обучение по лайф коучинг. Искате да постигнете вашите цели, да намерите увереността и хармонията в живота си, тогава нашето обучение по лайф коучинг е точно това, от което се нуждаете. Ако бяхме задали по-конкретна дума, какво точно е обучение на тема лайф коучинг, нали, тук ще да бъде тази думичка. Нашите експертни лайф коучове ще ви помогнат да разкриете вашия потенциал и да промените вътрешния си свят, за да постигнете истинското щастие и успех. Какво ще получите, като се запишете на нашето обучение по лайф коучинг? Ето тук са изборени ползите. Призив за действие отдолу. Не губете време. Запишете се на нашето обучение по лайф коучинг и открийте нови възможности. Така. И още един призив за действие. Свържете се с нас днес и започнете своето пътуване към по-добро бъдеще. Вижте как всички елементи всъщност на една реклама ги има. Има ги ползите, има го призива за действие. Забележете, че асистента слага дори емотиконките. Еможите на нас дори не ни се налага да търсим. Знаете колко време отнема във Фейсбук да намериш емоджито, да го сложиш, да слежи, да скролнеш надолу, докато намериш точно това, което ти трябва. Вижте как сам изкуственият интелект слага тези емотиконки. И друг път, когато ми се е получавало отдолу дори с хаштаговете. Не знам сега защо не се получи, но текста идва генериран дори с хаштаговете, с знака хаштаг, с самата дума изписана за хаштаг. Буквално готово копи-пейст да направиш на тази реклама. Така, връщам се. Голяма симпатяга да опитаме с текст за реклама за уебинар за изкуствен интелект. Добре, сега ще го направя. Не виждам, тук в StreamYard на тази версия не ми показва името на тези от вас, които не са регистрирани в StreamYard. Виждам само Facebook User, така че не знам на кого е тази идея, но ще го направя. Текст за реклама за уебинар за изкуствен интелект. Окей. Да направим нов чат. Предложи, хайде да видим с друга думичка, предложи текст за Facebook реклама, предложи текст на български, хайде да го улесним. Текст на български за Facebook реклама за вебинар на тема, може би защо да използваме изкуствен интелект в своя бизнес. Става ли така? Защо да използваме или защо да се доверим? Хайде да видим така. Защо да се доверим на изкуствения интелект? В помощ на нашия бизнес. Значи съществено е колкото по-добре зададете командата, колкото по-ясно, точно зададете командата, толкова по-добър текст в крайна сметка ще получите. Мисля, че не я зададах много добре, но хайде, нищо да видим. Така. Ето, започвам. Внимание, предприемачи и бизнес лидери. Искате ли да откриете силата на изкуствения интелект и как той може да трансформира вашето бизнес пътуване? Каним ви, може би не поканваме ви, каним ви на нашия вебинар, защо да се доверим на изкуствения интелект в помощ на нашия бизнес. Датата, въвеждате датата, времето, въвеждате времето. Вижте как интелигентните алгоритми на машинното обучение, тук трябва да е, може би, на изкуствения интелект, могат да ви помогнат да направите какво? Ето. Да оптимизирате процесите на вашата компания, да повишите ефективността на операциите, да прогнозирате тенденции, да идентифицирате нови възможности, да персонализирате взаимодействието, така. Нашите експерти, не пропускайте тази вълнуваща възможност, регистрирайте се безплатно сега, не изпускайте възможността. Ето ги и хаштаговите. Тук дойде с хаштаговите. Изкуствен интелект, бизнес трансформация, вебинар, откриване на възможности. Със сигурност тези хаштагове са популярни. Със сигурност са
предлага хаштагове, които са популярни, няма ние да търсим и да се чудим кои хаштагове са популярни. Така, ако нямате вие ваши идеи, други идеи, ще поканя в студиото Ели, първо ще си спра споделянето, за да ви демонстрира ChatGPT, защото казва, че ChatGPT е много по-добър от случая от този пол. Даже не знам дали този пол е известен, но тук ми се налага да ползвам него. Добре. В момента ще поканя в студиото Ели, но искам първо да ви я представя с няколко думички за тези, които не я познават, за новите членове на тази група. Ели Попова, дигитален маркетинг специалист, и тя чрез автоматизирана система за продажби в интернет помага на хората от мрежовата индустрия, на експерти, на коучове като мен, на треньори, да достигат до повече потенциални клиенти, да удвояват печалбите си без предишен опит онлайн, без технически сложности и без голям бюджет за реклами. Точно това, което ще правим в предстоящата, така след няколко дена, след 3 дена стартира нашата програма Аз съм легенда. Това, което ви казва Ели, това наистина това, което ви обещава, това ви дава по време на тази програма. Аз спирам до тук и каня Ели в студиото. Ели, привет! Привет! Чувате ли ме добре? Аз се чувам. Се надявам и колегите да напишат, чували се добре. Колеги, дайте знак, аз сякаш усетих, че има някакво ехо, но то се изчисти. Здравей, кралица на вътрешната игра! Приятели, напишете едно плюсче в чата. Беше ли ви интересно това, което Ивето ви сподели? Беше ли ви интересно това, което Ивето ви показа? Аз много съм вдъхновена. Просто такова съчетание между делови човек, между интелект, креативност и същевременно женственост и топлина. Просто Ивелина наистина за мен е олицетворение на бизнес дама, която съчетава деловите качества с женската топлина и излъчване. Пишете в чата, интересно ли ви беше това, за което тя ви разказа? Или докато зрителите пишат, аз искам да кажа, това, което виждаш в мен, ти го носиш в себе си и за това го виждаш, така че това, което описа за мен, ти си абсолютно същата. Лавицата, царицата с нежното докосване. Като истински психолог, ти винаги имаш различен поглед. Добре, ако сте готови, аз пък съм готова да ви споделя екрана си, да ви покажа как работи един от най-известните всъщност, една от най-известните програми за копирайтинг, изобщо за писане, която се нарича ChatGPT. Много лесно може да я намерите. И да видим сега моят екран ще се сподели ли. Аз ще си споделя целият екран, за да мога да си штракам навсякъде, където ми е удобно. Не иска обаче. Така. Само понеже когато споделя екрана, аз не виждам какво става в студиото. Кажете ми какво виждате в момента. Иве, можеш ли да ми кажеш какво се вижда? Аз в момента, качих, всъщност появи се споделянето и го качих, аз го виждам. Искам и другите да кажат, който гледа на живо, да каже дали го вижда, но аз в студиото виждам. А сега ще отида и в... Аз ще се опитвам през телефона да вляза в групата, за да виждам там. Дали успяваме да споделим това, което искаме. Да, вижда се.
Вижда се. Добре, прекрасно. Така, значи, когато напишете в търсачката просто ChatGPT, ще ви излезе ето тази страничка. И тук ще можете да се... Сега, аз тъй като вече съм се регистрирала, на мен ми излиза само да се логна. Но при вас, ако за първи път влизате в този сайт, ще се наложи да се регистрирате. Регистрацията е безплатна. Аз сега ще натисна логин и всъщност влизам в самото приложение. Отварям си ChatGPT. И тук виждате два варианта. Първият вариант, GPT 3.5, е по-старата версия на този софтуер и затова той е безплатен. ChatGPT 4, разбира се, може много повече неща и е много печен в детайлите, както се казва, обаче той вече е платен и затова, както виждате, е заключен. Все пак, от това, което аз съм използвала, трябва да ви кажа, че ChatGPT 3.5 се справя абсолютно великолепно. И достатъчно много помощ дава, дори в варианта, в който съществува. Просто изкуственият интелект, за него се заговори така усилено в последните години и сякаш е нещо ново. Но всъщност историята, приятели, е такава, че за изкуствен интелект започват да работят специалистите още през 60-те години на миналия век. И през 2015 година всъщност един американец, Сам Алтман, основава компанията OpenAI, която създава и ChatGPT. Един от основателите също така на тази компания е, познайте, Илон Мъск. Навярно сте слушали, точно този, който постоянно говори колко опасно е да се използва изкуствения интелект. И всъщност той прави компания, посветена на неговото развитие. Така че да видим сега ChatGPT как може да ни върши работа пък в нашия бизнес. Аз си поиграх с него и за да спечелим малко време и да не правя всичко пред вас, преди това започнах с един диалог с ChatGPT, зададох му въпрос и сега ще ви покажа той какво ми отговори. Попитах го как да използвам ChatGPT за бърз успех в моя MLM бизнес, ако предположим, че става въпрос за MLM предприемачи. И той започна да ми разказва, т.е. даде ми доста подробно и схематично какво трябва да се направи, т.е. как можеш да използваш ChatGPT в твоя бизнес. Само че на мен това не ми беше достатъчно конкретно и го помолих да ми изпрати подходящо заглавие за статия, която да е посветена на приложението на дигиталния маркетинг в мрежовия бизнес. И ето какви заглавия ми предложи. Дигитален маркетинг. Ключови стъпки към успех в мултинивъл маркетинга. Сега, вече името ви каза защо се получават такива грешки. Просто защото той е създаден на английски език. И ако вие свободно си служите с английски, препоръчително е дори да задавате въпроси на английски. Но както виждате и на български върши работа, разбира се, трябва да съобразим това, че все пак това е програма. Нали? AI е машина. Така че съвсем спокойно се отнасяме към такива грешки. Второто заглавие, което ми подаде, иновации в MLM, как дигиталния маркетинг променя играта. Вижте колко интересно заглавие. Аз второто заглавие буквално си го взех, нали? Много ми хареса. 3-4 такива варианта ви дава. Дигиталния маркетинг като ключов инструмент за развитие на вашия MLM бизнес. Също не е лошо заглавие, малко дългичко е, но второто заглавие, как дигиталния маркетинг променя играта, е точно в десятката според мен. Интересно заглавие, което грабва вниманието на аудиторията. И след това му казах, добре, хубаво, че ми даде заглавие, обаче сега напиши ми скрипт за тази статия, като му дадох заглавието, което той вече ми беше подал. Иновации в MLM и как дигиталния маркетинг променя играта. И ето какъв скрипт ми изпрати. Съответно въведение,
Част първа – предизвикателство в традиционния MLM. Част втора – развитие на дигиталния маркетинг в MLM. За социалните медии, личния брандинг, автоматизациите и анализа на данните. Изобщо много подробно, много полезна информация. Съответно и заключение беше направил на статията. Сега, както каза Ивето, аз няма да се повтарям, вие виждате, че тази статия обаче е прекалено формално написана. Личи се, че тя няма емоция в нея. Много е такава наистина машинално написана. Така че тук вече с креативността, с човешката креативност, като тази статия се пипне леко, може спокойно да бъде една интересна статия в блог. След това го попитах кои са ключовите дейности за създаване на онлайн присъствие, тъй като той в предната статия тук ми подаде онлайн присъствие. И съответно започна да ми разказва, че трябва да си създам уебсайт, оптимизация на търсачки, да се погрижа за добро съдържание на уебсайта, как да присъствам в социалните медии и така нататък и така нататък. И след като ми написа, че трябва да присъствам в социалните медии, разбира се, аз съм не ми е достатъчно и направо му казвам, виж сега, стига с тия алабала, дай ми направо сценарий за Reels на тема дигитален маркетинг и MLM. И той започва, приятели, вижте как се пише сценарий. Определяме героите, даваме сюжета, написваме съответно акт 1, въведение, акт 2, точно както се правят сценарии за театрални постановки, с всички съвети, кой какво да каже и как да го направи. На мен обаче това ми се стори много тромаво и доста такова машинално, а и много дълго. И затова първо поисках да ми го съкрати, да ми го направи до 1000 думи, така че той ми предложи вариант до 1000 думи. И аз все още не съм доволна от това, че ми звучи неинтересно, не оригинално. Затова го помолих да ми напише същия пост, обаче в хумористичен стил и освен това да ми го представи в текст, който да е до 2000 знака. И вижте какво се получи. Това е резултата. Включително с съответните емотиконки. Тук има доста смешен превод, нали? Мрежовецът дори е писал, споделяч и така нататък. Но идеята на текста е много забавна и много свежа. Затова аз взех този последен текст, преработих си го ето тук отстрани, след което, сега тук може да включите хронометъра на часовника, хронометъра на телефона ви всъщност и да видите за колко време ще напиша статия в Facebook и в Instagram. Колко време ще ми отнеме това да си създам пост. Готови ли сте? Дайте ми знак, ако сте готови и започваме. Да, всъщност аз също мога да си включа хронометъра, но Иве, направи го ти, за да сме по-точни. Сега единственото нещо, което съм направила предварително е да си кача снимката, за да не ви губя времето в търсене на снимки. Тоест предварително съм си създала дизайна на снимката и съм си я качила в мета. Какво правим сега тук? Тук, където си го преработих текстчето, само си го копирам и си го слагам в полето за текст. След това ще му сложа малко хаштагове. Примерно, подходящи хаштагове биха били MLM, MLM бизнес, MLM онлайн,
Тук гледам съответно и по колко каса, MLM лидер, достатъчно, да речем 4. Така, малко ми отидоха на правилното място. Така. Ами, ето горе-долу така ще изглежда. Всъщност виждам, че тук няма заглавие, затова веднага се връщам и му пиша и заглавие. Така, ами всъщност готово е за публикуване. Аз даже ще си го настроя да се публикува в друг ден. Да речем други ден да ми се публикува. Тук ще го попитам кои са удобните часове. За Фейсбук ми дава 8 часа. Добре, чудесно време. И тук 21 часа за Инстаграм. Прекрасно. Сейвам го и му казвам schedule. Ива, може да спреш хронометъра. Аз само, че не го стартирах, извинявам се, нещо се обърках. Разбрах, че ще пишем статия. Да, добре. Нищо не можа да стане всъщност демонстрацията, приятели, но мисля, че не повече от минута ми отне да прехвърля текста в мета и да пусна поста в двете социални мрежи, в Facebook и в Instagram едновременно. Сега това ще се публикува след 3 дни, разбира се, защото аз днеска вече съм си писала, няма нужда да затрупвам хората с статии. Затова го насрочих за друг ден и вие самите ще го видите, когато се публикува. Ще видите и самия текст как е преработен. Нали, той вече няма да е толкова тромав, съответно променен, така че наистина да стане по-човешки текст. И другото нещо е, което е добре да съобразим, че сега не всеки ден трябва да прибягваме, разбира се, до писането на такива статии, за да сме оригинални, да се усеща автентичността ни. Най-добре е да пишем и лични статии, но всеки има моменти, в които зацикля и не може да се сети за нещо. Така че ChatGPT е един наистина страхотен помощник. Аз също признавам, че ми върши много полезна работа. Добре, интересно ли ви беше това? Смятате ли, че ще ви бъде полезно във вашата работа? Аз спирам споделянето. Така, докато пишат колегите дали това им е полезно, Ива, можеш да стартираш твоите слайдове нататък. Да, аз искам и друг въпрос да задам. Полезно ли ви беше? Някой пише вече, да, много полезно. А и какви идеи ви дойдоха, докато гледате за вашия си бизнес? Какви идеи ви дойдоха още по време на този вебинар? И ние имаме домашно за вас задачка да използвате или тази програма или ChatGPT и да напишете рекламен пост във връзка с вашия бизнес, с ваш продукт, ваша услуга и да го публикувате тук в тази група. От една страна вие ще представите себе си и вашия бизнес пред други предприемачи, някой може да намери точно това, което се нуждае и ще изтествате всъщност как работи
изкуственият интелект ще потренирате. 2 в 1, така да го наречем, да съчетаем. Така че очакваме след този вебинар, очакваме вашите домашни задачки тук в групата. А само да отговоря на въпрос, че и иска регистрация. Да, разбира се, иска регистрация, но регистрацията е безплатна. С имейл, не знам, не си спомням дали може направо с Gmail да влезеш, да избереш с Facebook ли да влезеш, с Gmail ли. Не си спомням конкретно, но регистрацията е безплатна. Така. И Ели, ще предам отново думата на тебе. Ние загатнахме за тази програма. Да. Само да допълня, че освен ChatGPT има още доста различни приложения, които могат да ви бъдат полезни дори за създаване на картинки. Доскоро беше голям проблем да се ползват снимки заради авторските права. Един фотограф за неговите снимки примерно иска между $100 и $500 за някаква автентична, хубава, красива фотография. Но вече има толкова изкусни приложения с изкуствен интелект, които правят феноменални снимки, много интересни. Така че след вебинара, може би утре, ще поставя един пост, в който ще ви направя така списък с няколко интересни приложения, които могат да се използват в онлайн работата. И всичко това ви го разказваме, приятели, като един инструмент, едно допълнение към това, което с Ивето сме ви приготвили от 15 септември, заедно с учениците, и ние стартираме една бизнес игра. Това е, и имам удоволствието да ви кажа, че това е първата в България подобна симбиоза, една обучителна бизнес игра, която съчетава дигитален маркетинг и лайф коучинг. И в тази игра интересното е, че тя не е просто обучение по това как да работим в социалните мрежи, а това е реален бизнес. Просто ще участвате в демонстрация на реален бизнес. Ще се научите как да се отличите от конкуренцията, как да станете звезда, която всички искат да следват, и дори да нямате предишен опит в това да работите онлайн. Аз бих отворила самата игра, за да ви покажа, да ви разходя, просто да повдигна съвестта и да видите какво ви очаква в тази игра. Само секундичка да си споделя екрана. И аз да допълня, докато Ели споделя, точно това, което ви показахме днес, тези трикчета, как бързо, ефективно да пишете текстове, това, което каза Ели за изображението, поста, който ще ви покаже. Тези инструменти толкова много ще ви улеснят, дори по време на тази игра. При предното издание някои от момичета стояха май цяла нощ да предават домашни, а с тези трикчета ще бъдете, пак казвам, много по-ефективни, много по-продуктивни и ще се насладите максимално на това преживяване. Със сигурност задачите ще ги правят много по-бързо. И определено е толкова зарибяващо да работите с изкуствен интелект. И аз отново да кажа, докато Ели споделя екран, когато започнах моя коучинг бизнес, бях толкова вдъхновена, въодушевена, супер, с голямо желание. Сега нещата ще потръгнат, защото дори докато се обучавах, когато алгоритъма на Фейсбук, социалните медии бяха по-различни, да, нещата се получаваха лесно. Обаче с времето така ентусиазма ми охладня, защото видях, че ако нямам солидни познания по дигитален маркетинг, няма никаква полза от това да съм добър коуч, нещата няма как да се получат. И затова при разговор с Ели, всъщност ние достигнахме до тази идея, защо да обединим лайф коучинг и дигитален маркетинг. Дори изкуственият интелект дава много добра дума синергията. Получава се една синергия между двата метода.
Ели споделям, да, виждам. Ето, на екрана си вече. Виждаш вече, добре, чудесно. Да, и да допълня, че всъщност наистина аз пък от твоя страна осъзнах, че дори да имаш най-страхотните бизнес инструменти, ако нямаш правилния майндсет, ако нямаш правилната нагласа, те по никакъв начин не могат да ти служат. И няма да имаш резултат, ако ти самия не вярваш в себе си и в това, че чрез тези инструменти можеш да постигнеш резултат. Така че наистина симбиозата между работа с нагласата за успех и от друга страна пък не можем да лежим и само на позитивни нагласи, нали така? Така че осъзнатост плюс конкретни действия. Ето това е истинския ключ към успеха. И тази програма я съставихме по методологията на бизнес игра, за да може да тренирате от една страна с опитни инструктори, но от друга страна вие да сте в реална среда, в симулирана, разбира се, но да се усещате като в реална бизнес среда, да можете да се конкурирате помежду си. Вие ще бъдете обединени в отбори, всеки отбор ще си има капитан и ще има състезания между самите отбори по това как предавате задачите, самите задачи ще ги публикувате в личните си профили, така че реално това, което правите за един месец заедно с мен и Ивето, то ще дава резултат на момента във вашия бизнес. Така че целта ни е за един месец вие да видите реален резултат. Разбира се, че за един месец няма да станете милионери. Разбира се, че за един месец няма да станете супер професионалисти. Но за един месец ще поставите темелите, ще поставите основите на това да развивате правилно своя онлайн бизнес. А както знаете, ако на една къща основите не са и здрави, колкото и красиви тухли да редите нагоре, тя в един момент ще рухне. Нали, както рухнаха хотелите на пясъчното крайбрежие в Испания. Бяха супер хубави и скъпи, но всички хотели на първа линия вече ги няма. Така че, приятели, много е важно на каква почва стъпваме, за да градим. И аз сега искам да повдигна леко завеста, за да ви покажа какво ви очаква всъщност в този един месец. С какво ще се справяме. Разбира се, тук започва въведението, обяснени са всички правила на играта, всички задачи, наградите, които ще се получат, какви са наградите и така нататък. Всичко е описано, всичко е черно на бяло и връщане назад няма. Каквото сме обещали, винаги го изпълняваме. Цялата програма е разделена на два модула. Първият модул е коучинг. В него ще се занимаваме с това да изградим печеливша мисловна нагласа. Ще имате 10 видеа, които ще можете да ги гледате. Тези видеа не са някакви двучасови тягостни обучателни видеа. Най-дългото видео е 20 минути. Така че ще можете да ги гледате в удобно за вас време, с удобен за вас темп. Ако някоя нощна птица може да си ги гледа през нощта в 2-3 часа или пък сутринта в 4-5, няма никакво значение. През седмицата си гледате първите 5 видеа, които ще ви бъдат отворени в платформата. Гледате си ги когато искате и колкото често искате, може да си ги повтаряте, можете да си пишете домашните веднага или пък през седмицата да гледате видеята, в събота да си подготвите домашните и да ги качите наведнъж. Абсолютно ваш избор. Тук имате пълна свобода как да поемате материала. Тук имате съответно място, където да си качите домашната. Качват домашните само тези от вас, които искат обратна връзка от менторите. Ако просто са наблюдатели на играта, не е нужно да пишете домашни и да ги качвате. Съответно, не се нуждаете от проверка, но ако искате реални резултати, аз ви съветвам да се запишете като активен участник в игрите. Сега, освен на видеята, виждате, че имате задания. Т.е. всеки един от вас ще има и специално домашно, което ще трябва да свърши сам. Към домашните имате много допълнителни материали, много чек-листове, аудиофайлове, мини-книги. Изобщо материали ще имате доста, които можете да обработвате в удобно за вас време. Всичко това остава за вас още 6 месеца след като играта завърши, така че ще имате възможност да си ги
преработвате, сваляте и така нататък, каквото искате да правите с тях. Нека да хвърлим поглед и на втория модул, всъщност модула маркетинг. В модула маркетинг ще ви дам една система, т.е. ще говорим за автоматични фунии за придобиване на клиенти и ще вие по време на самата игра сами ще си създадете тази система и даже ще задействате. По време на играта ще създадете и първия си уникален собствен онлайн продукт, който ще продадете по тази система и тези от вас, които са по-опитни, вече са минали през тази игра или пък са по-отдавна в онлайн пространството, дори ще получат и първата печалба от продажбата на този продукт чрез системата. Така че виждате, че това не е просто обучение, а наистина е симулация на реален бизнес. Тук в този раздел също имате 10 видеа, които ще гледате в удобно за вас време. Също имате много допълнителни материали. И освен това, тези от вас, които са стартиращи в онлайн пространството, моля ви, не се притеснявайте. Това, че не знаете как се работи в Instagram, не е проблем. Специално с вас има 2 мини-курса към тази програма. В този мини-курс е показано как да си създадете профил в Instagram, как да си създадете пост, как да създадете Reels, Story и така нататък. Тоест всички технически умения, които са ви нужни, за да можете да реално да си направите добре участието в тази бизнес игра. Също така имате и мини-курс с всички технически напътствия, как да си настроите чат-бота чрез една страхотна платформа за автоматизиране на комуникацията, която аз използвам от няколко години насам и съм много доволна. Така че тук съм ви заснела и как точно да настроите самата платформа бързо и лесно, така че да я вържите с Telegram, с Viber, с Messenger, с всички възможни комуникационни канали, с които сте свикнали да работите и в които се намират вашите клиенти. Включително и в това как да си създадете и настроите ваш мини-лендинг, който да ви събира контактите. Това е, което сме ви подготвили на първо четене. Има още нещо допълнително. Не съм го подготвил да ви го покажа, но то е един буквално си е самостоятелен мини-курс, двудневен, за определяне на вашата експертиза. По време на моята работа много често се сблъсквам с това, че предприемачите не знаят в какво са експерти, кои са техните силни страни. Така че съм ви подготвила допълнителен материал. Той е към 2 часа отделно обучение, което може да се го гледате в удобно време. А също така към него има и авторски инструменти, с които бързо и лесно да опишете своята експертиза, да разопаковате личността си, да разопаковате и експертността си съответно. Така че да можете много лесно и бързо да плувате в свои води, да се отличите от вашите, Ивето вече постави линка за промо варианта. Да, можете да натиснете на този линк и да видите промо версията. Там сме качили по едно безплатно видео, за да могат тези от вас, които не са работили до сега с нас и за първи път се срещаме, да ни чуете, да ни видите, да видите дали това е вашия език, вашето темпо и така нататък. Можете да гледате безплатно първите 2 урока, първите 2 видеа от програмата Аз съм легенда. Приятели, ако искате да минете на следващо ниво в своя онлайн бизнес или пък до сега сте имали офлайн бизнес и искате да го представите в онлайн пространството, това е точно програмата за вас. Това не е, пак повтарям, обучение, това е практикум. Така че в края на играта вие да имате реални резултати. Ива, заповядай, ако искаш да допълниш. Благодаря ти, Ели, ти много така добре, изчерпателно
разказа за програмата. Останалото всеки може да го прочете на нашия лендинг, нашия линк, ще го поставя и него. Това, което исках да кажа, надявам се днес с тази дозичка знание за изкуствения интелект и как той може да ни бъде в помощ, плюс нашето предложение, както Ели каза, което ще ви помогне да се придвижите към ново ниво във вашия бизнес. Надявам се това, което ви представихме тази вечер, да е от полза за вас и, както и Ели каза по-рано, действайте. Действайте, дами и господа. Успеха е в нашите глави, в нашите ръце. Ръце, така да се каже, да. Вече 12 отборите се събират, започват да се избират капитани, така че нямате време. Бързайте още сега по време на тази вечер да се възползвате от това, че цените все още са достъпни. От утре цените се вдигат. Ние бяхме казали, че максимално ще ги задържим такива, но към началото на програмата, разбира се, нормално цените да се вдигнат, така че възползвайте се днес до 24:00 сме на старите цени. Пише Ели, по линка не виждам къде са двете видеа. Кликни на линка, влез в платформата и горе в дясно, както показах, има различни табове. Като кликнеш на табовете, ще отидеш на съответните видеа. Да, модул 1 и модул 2. Пише само Facebook юзер, не знам кой ми задава въпроса, но надявам се, че отговорих. Двете видеа са невидяни листове. Просто трябва да ги отворите. Добре, пише благодаря, следователно е намерил. Катюша. Катюшка, здравей, миличка. Да, значи просто трябва да отвориш на отделни листове. Отгоре пише модул 1 и модул 2. Така. Аз да припомня да изпълните домашното, това, което ви показахме, как да използвате ChatGPT. Представете се в групата, използвайки пост, написан от изкуственият интелект. Супер. Добре. Благодаря ви, Ива. Благодаря ти, че отново споделихме заедно ефира. И до нови срещи. И аз ти благодаря, Ели. Благодаря на всички за вниманието и до нови срещи.